Над 1600 първокурсници започват своето обучение в Русенския университет. Днес на тържествена церемония пред ректората новите студенти бяха посрещнати от академичното ръководство. Вие постъпвате в академично и културно средище с над 70 годишна традиция, с доказано високо ниво на научна ерудиция, с иновативен дух, с широки европейски и международни контакти и тясно сътрудничество с практиката. Тук ви посреща колегиум от 466 високо квалифицирани преподаватели, половината от които са хабилитирани. Преподавателите ще ви помогнат да преодолеете притесненията си и да постигнете висшата си професионална квалификация. Тук ще намерите отлични условия за учебна дейност с модерни образователни технологии, широка възможност за международна мобилност, за богата клубна и спортна активност. Ще се потопите в динамиката на академичния живот, който ще ви разкрие нови обществени, социални и професионални хоризонти. Международните мрежи, в които Русенският университет участва активно, дават шанс на всеки от вас да учи и провежда практика в чужбина, стига да бъде трудолюбив и амбициозен, стига да иска да знае и да може. Нашият университет е уважаван академичен център, ключов партньор в Дунавската конференция на ректорите и с активна роля в международното сътрудничество в Дунавския регион. Поздравления към първокурсниците отправи и негово високо просвещенство митрополит Наум. Русенската Алма Матер е един от най-старите и престижни български университети с утвърден престиж и доказани резултати. Тук всяка година получават високо квалифицирано образование стотици български младежи, които са и нашата надежда за бъдещото развитие и просперитет, както на град Русе, така и на Североизточна България. Вярваме, че тази добра традиция ще продължи и занапред, а вашето учебно заведение ще се издига на все по-голяма висота в кадрово и образователно отношение. 75 са новоприетите студенти с отличен успех, а трима са пълни отличници. Една от тях е Радостина Печева от Утракан, която ще учи български език и история. Избрах Русенския университет, защото тук моята детска мечта ще се сбъдне. Ще получа необходимата научна и методическа подготовка и ще мога да преподавам в българското училище. Русенският университет е един силен старт. Дава ни реални възможности за развитие и изява широки перспективи и сигурност. Убедена съм в успеха на всички нас. Убедена съм и че ще получим качествено образование, подкрепа и разбиране. Беше представен и талисмана на Русенския университет Румен. Беше създаден от студенти в катедра и специалност промишлен дизайн в мандата на ректор професор Белоев, но днес той наистина оживява пред нас. Сериозен и точен, той се занимава с най-естественото в университета. Четене, писане, посещение на лекции и изследвания. Не пропуска обаче да отиде на среща с приятели, да поспортува, да отиде из планината, да гледа кино, да отиде на дискотека. Името му Румен се запомня лесно. Той е човекът на Русенският университет, който носи едно от най-ценните и ценени качества. Определението умен. На тържеството бяха обявени имената на преподавателите, придобили научни степени и заели нови академични длъжности.